Кедър е, здрасти. А, добро утро. Един на един. Един на един, това е положението. 64 минути с човек по-малко, направо си героизъм един на един. Така че трябва сме доволни. Тоест ти си окей. Еми, аз съм окей, да. Аз първо не бях много убеден, че въобще този мач може да се вземе. Въпреки еуфорията и надеждите, че след тези първи два мача в квалификациите нашите да играят много добре. Но така или иначе в отбора имаше доста кадрови проблеми, имаше три смени, за първи път от 6 години сам беше викнат Георги Илиев от Черно море, който игра много малко, защото беше сменен първото по време след червения картон на Бандаловски. Самия Бандаловски също беше промяна в състава, както и централния нападател Димитър Рангелов. Трети матч, трети различен централния нападател. Първо започнахме с Гъргоров, после игра Илиан Мицански и сега вчера с Рангелов. Така че ние трябва може би да... Нали знаеш, че българите помнят много късо. И преди началото на квалификациите, ако погледнеш всички какво са говорили и писали, още при жребия беше, ние нямаме никакви шансове, ние трябва да градим отбор за бъдещето, целим се в 2016 година в Европейското първенство. И естествено, веднага след два добри резултата, това се забрава и започваме с нашата традиционна еуфория да си говорим за това колко сме велики. В смисъл, с това сме съгласни, нали, отбора върви добре, има промяна, вижда се от всякъде, удоволствие за гледане, снощи имаше доста хора и на Васил Левски. Само видях, че му пуснаха надпис Константин Вълков да каже, че това е камен на Липиев, за който не знае. Съмнявам се, че някой не знае, но... Известен като Кедър, иначе пак е един от нашите коментатори по всякакви въпроси, обаче не е Константин Вълков, ами е Кедъра. Та, окей. Обаче като журналист да те питам, реакцията на Любо Пенев снощи щеше да бие Близнакова за една бройка. Да, всъщност дайте да кажем за какво става дума, който не е гледал. Да кажем, че след края на матча Любо Пенев, както винаги, беше много наострен и не успя да усети какво иска да го пита нашата колежка Антония Близнакова и скочи доста емоционално. Той прави това от доста време насам, още от Европейското първенство в Англия през 96-та година. Когато произведе великия лав, който ме харесва, който не ме харесва да духа супата. Това е една позиция така, която може би, той е свръхчувствителен явно към журналистите. Нещо, което виждаме в много хора, свързани с българския футбол. И то без да дори да опита да разбере какво го пита Тони Близнакова изкочи, макар че тя в този случай беше доста добронамерена. Тя не искаше да го атакува по никакъв начин. Тя искаше да му каже, че няма загуба, има победи и равенство. Тя искаше да подчерта, че имаме три мача без загуба, а той някак си го прие много остро и без да изслуша дори я прекъсна. Но той беше много остър за червения картон и за съдиите. Това е някакъв бихевиористичен проблем, така да се казва. Да, има си хора, но за, се занимават, мисъл специалисти с тия проблеми. Но за червения картон, мисля, че това е нормална реакция на човек, който очаква много от един матч и абсолютно цялата му представа за неговото развитие при 1-0 за нас се срива, когато отбор остава с 10 души. Тоест по-скоро емоционална, субективна реакция. Ние ще го видим това нещо или вече е минало на видео. По-скоро е емоционална. Да. Да, но в всички случаи трябва да кажем, че в този случай съдията е повече прав, отколкото не прав, въпреки че Българския футболен съюз вече обяви, че иска да се оплаче в УЕФА и в ФИФА против френския съдия Тони Шапрон. Но като цяло неговото поведение по време на матча, мисля, че не може да бъде атакувано. Мисля, че той води матча много добре, поне доколкото аз разбирам от това. Ами, нашите, смисъл на БНТ коментаторите, Ивайло Ангелов каза, че почти перфектен съдията. Да, Ивайло Ангелов и също така Явор Вълчинов, нашия анализатор, който специално наблегна на това. И аз съм по-склонен да се съглася с тях, но е нормално да има такава емоционална реакция от старши треньора. Да, защото втори матч ни гонят човек след матча с Армения. Но това е нещо, което трябва той да направи вътре в отбора. Любо Пенев казва трите мача. В смисъл, той смята, че има тенденциозно съдейство по време на трите мача. Да. И Италия, и Дания, и Армения. Аз ви предлагам да минем на една друга тема. Не, само да каже, прав, не прав за трите мача. Има ли такова нещо? Според мен не е прав и трябва да продължи това, което прави в момента. Аз съм абсолютен фен на неговата треньорска работа, не само сега, още когато започна като треньор в ЦСКА. Мисля, че върви по прав път, така или иначе няма конкретни цели в момента пред този отбор, освен да го преструктурира, да го изгради отново, да пробва нови играчи. Той го прави по чудесен начин, създава добра атмосфера в отбора и аз смятам, че трябва да се концентрира върху това. Оплакванията са традиционен български специалитет, но в случая са ненужни. Да.
да минем на излъчването на първенството и кръстил си темата Батков и правилата, става дума за онлайн излъчването на матча Левски Литък. Ами това е една много интересна тема, която не може да има по никакъв начин еднозначен отговор. Батков категорично наруши правилата, защото Българския футболен съюз и клубовете са против излъчването, независимо от това, че ние категорично не сме съгласни с парите, които те искат за продукт, който не струва тези пари. И аз смятам, че Батков излезе много добре от тази ситуация, след като първо избухна с тази атака срещу Лудогорец след мача с Литекс, той след това в понеделник успя да замаже с голямата опашка по типично по адвокатски нещата и да акцентира върху футболните излъчвания. Ние си говорихме и с вас, че на мене ми се струва невъзможно 46 000, над 46 000, близо 47 да са го гледали онлайн, защото това означава много скъп сайт, който струва адски много като поддръжка. Ние го знаем много добре, занимавайки се с сайтове. Сега си давам сметка, че Батков всъщност е станал пират номер едно на България. Но това е определено некоректно действие според останалите клубове. Когато футболния съюз и клубовете имат една позиция, и те се опитват да защитят и да изкарат пари за всички. И всички говорят за малките клубове, включително представителите на Лудогорец, когато говорят за пари от телевизионни права. Кедър, това не беше... Ако направят добър продукт, да, че има да опашка да им дадат 5 милиона. Ако направят продукт като руското първенство, там телевизията на енергийния гигант Газпром дава 100 милиона на година. Долар. Там може би не е най-пазарният механизъм, за който да говорим. Да, не е най-пазарният механизъм, но окей. Но е близък до развитието на обществото в България. Тук ще те прекъснем, въпреки че имаш още теми. Имам още теми, но това е другия път, ще продължим, а пък така или иначе някои от тях ще намерят място от транспортна треска, както и въпроса дали господин Марешки ще се разделя с Танас Узунов и Христо Бонов. Ми той казва, че нямало да се разделя и че назначил нов тренер Стоян. Стефан Генов. Стефан Генов. Ти какво знаеш за Стефан Генов? Ми същото почти колкото и ти. Ясно. Еми, добре. Окей, сигурно е по-евтин от Гонзо, ако оттам, ако започнем този анализ. Да. Благодарим ти много. А сега